Днес на съвместно заседание на изпълнителното бюро и на ръководството на парламентарната група на БСП за България се взе решение за внасяне на вот на недоверие срещу правителството на Бойко Борисов по политика тема сигурност. Читаме, надали има някой от вас, който да е изненадан, а надали ще има някой от българското общество да е изненадан от подобен вот на недоверие, защото това, което се случва не само през последните дни, но и през последните месеци, наистина вече преминава всякакви граници и хората не се чувстват сигурни в собствената си страна. Този вот ще бъде внесен самостоятелно и се надяваме на успех, защото в крайна сметка хората считат, че повече не може да се живее в държава, в която се разстрелват данъчни инспектори, където бизнесмени от Велико Търново намират своята смърт в центъра на София. През летище София влизат граждани, които въобще не са и проверявани. Искаме също време да бъдем членки на Шенген. За последните случаи в Ботевград, мисля, че красночи всички знаем как де-факто правителството е неспособно да гарантира сигурността на гражданите в Република България. Още повече и вчера така гледахме ни репортажи на ваши колеги, които ясно показват некомпетентността на определени хора, които дори не знаят какво трябва да свършат и къде трябва да проверяват за опасни престъпници. А тези престъпници наистина могат да със своите действия да доведат до фатални последици за обществото. Темата сигурност е наистина темата, която ще запълнея, започваме работа, да готвим мотивите и така считаме, че наистина ще стигнем до един успешен край, защото повече по този начин в тази държава не може да се живее. Считахме, че като държава членка на Европейския съюз отдавна сме забравили мутренските времена. За съжаление, като че ли тези времена започваме да си ги припомняме. Затова считаме, че този вот трябва да бъде успешен. Започваме още от днес да готвим мотивите след решението на изпълнителното бюро и на ръководството на парламентарната група. Точно кога ще стане до края на седмицата или следващата седмица, не мога да ви кажа, но започваме работата, тъй като виждате, че материалът е изключително голям. Толкова много са примерите, които са в сектор сигурност. Дори последната случка, за съжаление фатална, която стане инцидентът с военният хеликоптер, показва наистина, че ние имаме огромни проблеми в сферата на сигурността. Що се касае до другите политически сили, разбира се, всяка една политическа сила, която смята, че в България има проблем с сигурността, разбира се, че е добре дошла да ни подкрепи. Но подписите ще бъдат единствено и само на парламентарната група на БСП за България.